Най-трудното във фотографията, най-отговорното и най-ценното за мен е да се снимат хора. Те там нова топография, разни пейзажи, дето с стативи по родопите, илюстрация. Хората са тези, които пренасят времето. Хората са тези, които не връщат нас като зрители в тяхното време. По никакъв начин вие няма да усетите какво е било 70-те или 80-те. Това е в стария град. Тая снимка къде ли не е била? Онези селски кръчми, където се събират. Там е снимка мой като ученик, ако не се лъжа, и беше жела читали. Това нещо имаше. Това са двама помаци. Във влака. Ученик беше като му взе награда. Такива портрети, не казвам кой знае какво. По такива портрети с тяхното излъчване в България правят двама-трима души. Без да ги сравняваме или подреждаме. Милан, Юрий и този вижда много хубави неща сега на доктор, на Росен. Ако там погледнете портрети, там не знам дали има портрети. Няма Цочо Бойджиев, там има много портрети, стотици. Разликата е огромна. Защото в тези има психология. Трябва да се научите, сега това го запомните, да различавате еднозначната от многозначната фотография. От това, което виждате на повърхността и това, което стои отзад, главата, е било на фотографа. Ролан Барт в камера Лусида нарича лунарна фотография. От луно. Има само едно значение на това, какво виждаш. Аз я наричам, без да омаловажавам изданието, National Geographic. Като отворите National Geographic, гледате снимки, красиви, на живота и нищо повече. И трябва не само да ги разпознавате, а да се опитвате вашите да бъдат такива. Тогава ще възбелязвате. Ето тази фотография е тук, защото авторът е много известен, Тихомир Пенов, пловдивчанин, документална. Тя няма нищо повече, особено да кажем тук, тя няма нищо повече от това, което виждате. Царя с отражение. Соломон Паси води групата еврейската. Някъде тук, нали? Тук има малко повече контекст, затова тая фотография му беше известна, защото Соломон се е гушнал царя, като навключиха в НАТО, мисля, че беше. И тази му е добра, защото погледа, той е наблюдателен фотограф, Тихомир. Но, айде сега да сравним. Това има стойност към това. Някой от вас ще се опитали и ще ме направи ли анализ? Или ви каже, идеята на това е... Защото, някой чак. Господин Лутличек, като това мъж с зелена рози, нали? Интересна работа. Беше изложба с зелената ропля, се нарича. Веселина Николаева. Завърши в Холандия. Тя още от тогава, от тези години, в нейното, нека да нарека, творчество, нейните неща, се прокрадваше идеята да покаже, да разкрие, това е думата, не е толкова важно, малко живота на ЛГБТ. Тя направи в фотосинтезис една такава изложба, в която нещата не са директно. Нали, има автори, които снимат ЛГБТ, барове нагоре надолу, там личи. Там първо знамената се развяват. Тук е много по-интимно. Защото мъж
и обръсна, космати крака, зелена рокля и рози. Аз яде. Червени рози. Нищо не е случайно. Носи, даже не е илюстрация. Някой да ми каже, бе, това е илюстративно. Моя приятел от Полша, цяла серия служиха да се види, правише пейзажите на Ван Гог с зеленчуци. Не е открил Америка. Цоки Войджиев, голям български философ, фотограф, откри изложба завчера в София. Показа и не се открили даже, за жалост. Нели Гаврилова, Сонче, каже нещо за нея. Вяйте. Приятел на плотичани, Доен. Дълги години, почти до края, докато се навлезна дигиталното, тя снимаше на кинофилми, разни такива МП-55 миликви, проявяваше на ръка, копираше на ръка. Всичко това е снимано в тях. Забележете, плътта е един и същи, винаги е до прозореца, осветлението се е от дясно. Осветлението се е от към прозореца. Тоест, не ви пречи да правите тия портрети в къщи. Ясно е, че има. Ето, виждате ли? Тук е осветлението, тук е сянката. Ето. Същото е там. След това, като копира, без съмнение, че маскира. Тъй като тая част, те, които имат опит в лаборатория, ще излезне при експониране, тя маскира ръката, за да изравни плътностите. Много силни неща. Напоследък снима други жанрови истории. Аз ги харесвам, но, да кажа, не ги приемам много.